Здравейте хора, тук с мене днеска е Миро и той прави дрифтове. Гледайте какви дрифтове прави сега. Прави на пясъка. Но не пясък прави. Там бе. Чакай тихо. Вижте го само. Тебе. Гледайте го. Само. Излагачия. Излага се само. И хора. Абе, малко! Спри бе! И хора, това беше всичко за днес. И